Здравейте! Добре дошли в Oxy, мястото, на което можете да създавате и публикувате вашите уебсайтове за минути. Oxy предлага шаблони, които могат да бъдат напълно персонализирани и много функции за създаване на съдържание. Можете да създавате нов уебсайт с натискането само на един бутон. Сърфирайте лесно и страниците на вашите сайтове и ги управлявайте. Създавайте нова страница. Завлечете страницата, за да я преместите и добавяйте различен стил на всяка страница. От инструмента с елементи, използвайки единствено Drag and Drop, можете да редактирате вашите страници, като добавяте изображение, галерии, видеоклипове, менюта, SoundCloud, Spotify, бутони, PayPal и много други. Друга страхотна функция е стиловият редактор, който ви позволява да добавите визуални ефекти на всеки елемент. Да променяте ъглите, добавяте вътрешен контур, външен контур, вътрешно сияние, външно сияние и сянка. Използвайте интегрираната медийна библиотека, за да управлявате вашите файлове. Можете да направите толкова много за вашия сайт, без да програмирате. Забавлявайте се, докато създавате.